човек. Оба! Еми има малко. Пием до 4. О, ама винаги се карил, но тук 1,15. Ама вредно за... 1,15, България 4,50. Добре, че го съм. За кое е вредно? Но това с кофеин, кола. Що? А? Що? Не си видял какво съдържа? Какво здържа? И сега ще кажа. Ти... Дай може да четем. Аз живях с един, дето го пиеше за зареждане на пиштола. Ще държи, май не си прочел правил. Баче... О, има глюкоза. Забрави да действа противовъздушно. Ако има яйца вътре, чекай. Баче... Не. На свето Значи, му даш. за Red Bull не. Учаща не Говоря за това за Бърна. Бърн, нали го знаеш Бърна? То на Кока-Кола, то на същия вид. Опа, протеини. Ама човек... Точно Бърна. Лежи. Ели, това аз купих, какво вика, това вика време за хуя. Мисля, че... Не знам защо. Вика, погледни. Опа, обаче Red Bull го няма това. А Бърна го има. Кой е то? На техно ти е необходим, бе. Пише ли дева? Еми казвам, че е вредно за полови такова. Бай сме да е човек, аз това като стряскаш... Грас е какво? Грас. Мазни... Няма го тук това е... Кафеин, витамина... Няма го това, не знам как ще кажеш. Няма нужда. Веднага фана бутилката, за да чета за какви става. Не да какво се държи, бе. От понеделник имам цяла стяга в хладилника. Абе, аз съм се на къс взема. Супер Като се дойде, се забравим. Ама, викай, те си тук. Силен обетък. 2 бутилки Гранц Един стека Red Bull. и стек Red Bull. По-добре да има 2 цигари, да изпуши колкото един стек Red Bull. Ама един стек Red Bull. Един Red Bull ти стига за сума си колко. Ти ще там пречиш. Няма знам ти заебаваш. Я си стри. Слуш по. Изтри се, малко. Слуш по. Я бе, стри се, бе. Ти му превежи. Влади, изтри се, бе. Влади, изтри, бе. Владко, изтри се, малко. Беше да го правиш. Да.